Да, брате е много пием. Много пием, а как се би, брат? Един човек ще ви каже. Това ще стане след време. Че вика, лелко как пие. Тази реплика на очевидно прекалилият с алкохол Данаил провокира Даниел. Какво? Добре, Не, бе, такова. Много бързо го махнете врата. кога ще му да не Некой да го изкара врата, защото на какво ще стане, ще го такова. Сега ще видите турбуленция врата. Махнете го това. Махнете го. Да, ще направя някой стесен, ще се правят това, леле. Като откъсна топките, ще ги дам да ги гдеш. Абе, Вайнар, букните си... Ана, мой четина, кой ти Вайнар, бе? Си твоята майка, не моята. Си направи беля. За майка ми ще убил, бе. Снима, бе. Не дей, бе, те ще такова, виче. Стига, бе. Стига, бе. Защо го направи това, Вайнар? Защо, бе? Много говори за майка ми. Ей, стига, бе. Ти какво фанал? Кратните опити на съквартирантите да спрат Даниел и Данаил са неуспешни. Гневът, омразата и алкохола замъгляват разсъдъка им. Айде, бе, чакам те. Взеш и брат, ти го беля, бе, врата. Ти ге. То ще удари после от тебе. То после от тебе ще удари. Мане, Брат, ти им възможно ли да те мане, то ма. Майката, бе. То после от тебе ще удра, ге. Мане, то после от тебе ще удра. Мъкни, Кога ли бе. удра? Мъкни, пристани Бе, най-накрая. май се тебе горе това памето. А ти кой нападна Това пръв, бе? памето. Кой нападна пръв, бе? Трябва си там. Кой нападна пръв, бе? Говори, бе. Той ти Ай, говори, ще ти го- говори, бе. Аз съм говорил от това памето. се връзваш, бе, бате. Абе, Видете, бе, хора, бе. да бъдеш има памето. Ще върка се оправи както искате, разбираш. Да, 500 лева, тук искам се без тебе, без никой се меси. Ако ме набиеш, ги взимаш. Толкова пак за пари. Абе, спри да говори за пари, защото Не, да видиш дали мога да ме набиеш. Абе, гей, ти после удар в тебе, бе. Ти педал. Бати ги. Удар. Мане. На това удар не му ви кажа, тъпунгер. Мъкни, бе, човек. Мъкни, бе. Това ли? Аз бях преди 10 прах се той почва. Сега аз продължавам. Афектираният Даниел откровено лази по нервите на Панчев. В крайна сметка софиянецът не издържа. Цяла България видя на живо това, което се случи между тях. Ама ме бикат хората. Сега съм прав. Нека се биете, нека се решат. Пане, гей! Нищо ми няма, Ще ми паднеш! Даниел си пожела бой като хората и го получи. Равносметката. Един счупен нос и двама съквартиранти по-малко в къщата. Правилата на Big Brother са ясни. Боят и насилието в къщата са недопустими.